Какво искаш да напишеме? Луна. Да нарисуваме луна? Хайде. Хоп. Ученце. И устичка. Тая харесва ли ти? Другата. Друга да ти нарисувам, чакай. Ето ти една кръгла луна. Кака. Да. Кака. А я кажи тая буквичка коя е? Е. И на тати буквичката. Как се казва тати? Иван. Да. А тая буквичка коя е, мамо? Д. Я виж хубаво коя е тая буква. Т. Т на мамо. Как се казва мамо? Тас. Да. А тая буквичка на кой е? А. Не, я виж хубаво коя е тая буквичка. Д. Д. На Дани. Другата. Другата, ето другата. Тая буквичка коя е? Да. М? Д. Коя е тая буквичка? Да. М. М. На кой е тая буква? М. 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 На баба. На Мариета? Молец. Да. А тая буквичка коя е? А. А, точно така. На кой е тая буквичка? А. На Войчо. Как се казва Войчо? Оксей. Алексей. Браво, мамо. А баба как се казва? Молец. Мариета. Тас. Мама се казва Тася. А Чучо как се казва? Марч. Марти. Браво. А дядо? Молец. Баба се казва Мариета. А дядо как се казва? Молец. Дядо бе. Дядо как се казва? Мяу. Даниел, точно така. А как е на английски лъв? Вайн. Браво. А как е пате на английски? Дък. Дък. Точно така. А кит как е? Помниш ли кит как е на английски? Така прави китчето. А как е кит на английски? Помниш ли? М? Молец. Молец. Море ли да нарисувам? Добре. Не. Ето ти море. Ето вълнички. Буф. Буф, така ли правят вълните? Една лодка да нарисуваме ли? Колата. Колата. Каква е тая кола? Бебе. БМВ, да. А, искаш ли да нарисуваме емблеми? Глеми. Емблеми, мамо, да. Глеми. На кой е тая емблема? На коя кола?